Здравейте, здравейте! Аз съм Боги. Ти си Мони. Цвети и Криси ходят напред и отиваме към пещера Снежанка. Здрасти, Криси! Погледни насам. Здрасти! Криси още не знае къде отиваме и това ще бъде изненада. От паркинга, където паркирахме, до пещерата, където отиваме, има стръмна екопътека. Слънце, харесва ли ти екопътеката? Много! Мони, на теб харесва ли ти? Има табела, която дава кураж. Още малко. Още ли не го? Невероятно, да, тати. Екопътеката не бива да ви плаши, само 10 минути е и след това стигате до входа на пещерата. Преди да влезнете, си има вход. А сега аз правя втора обиколка, защото ме беше срам да говоря пред хората. Влизането в пещерата е по едни много стръмни стълби, даже трябва леко да се наведете. Чакай ме! Пещерата е осветена и по нея има алеи за туристи. Преди да влезем в пещерата имаше кратка беседа, в която ни разказаха, че тази пещера е на милиони години и тук са намерени останки от тракийци, които са живяли тук. Някъде преди повече от 2000 години. Сега може да кажа някоя глупост, но не помня как прочетох точно в интернет за името на пещерата, че е названа на някой сталактит, който приличал на Снежанка. Все си мисля, че ето на този сталактит е кръстена Снежанка. Пещерата е открита 60-те години, а мисля, че от 70-те вече е отворена за посетители. Когато влезнахме в пещерата, Криси каза, че сме като в уста, защото имало много зъби. Разказаха ми също, че 90-те години е имало набеси в пещерата и са крали дори и кабелите. Дължината на изградените туристически галерии в пещерата е 220 метра. Ето тук се минава по малко мостче. Има други галерии, които не са пригодени за туристи. Предполагам, че там живеят и прилипите, които ние все още не видяхме. Пък и предполагам, че няма да видим. Пещера Снежанка е част от 100-те национални туристически обекта под номер 37. Ето на това място си направихме семейна снимка. Криси, хареса ли ти в пещерата? Да. Искаш ли да дойдеш пак? Да. Чао, чао и до следващото видео. Не, няма чао, това видео е 2 за 1. Идваме да разгледаме крепостта в пещера Пелистера. Или нещо такова се казваше. Крепостта се намира над пещера. Тя е уникален паметник на културата. Антично, средновековно културно наследство на България. Тя също е част от историческите обекти национални в книжките с печати под номер 37А. Криска, ти си истински изследовател, нали? А след малко може и да станеш рицар. Да. На входа ми казаха, че първите заселници на крепостта са били траките. Вече сме вътре в крепостта и още в самото начало ни посреща дървото на желанията. По протежение на стената са разположени помещения, които са служили за работилници и жилища на охранителите на крепостта.
Тя е висока 14 метра, а дължината ѝ е 253 метра. Всичко това разбрах от тази информационна табела. Легенда разказва, че в някои от тези скални късове се е вселил духът на много красива тракийска девойка, която се е казвала Перистера. В превод това означава гълъб. Навлизаме в Параклис Свети 40 мъченика. В него има експозиции на делви, които са били античните хладилници. Какво правиш там? Ами, мене ме е страх да не паднеш. На това ниво има рицарски доспехи. На последния етаж има информационни табели, които разказват за находките, които са намерили в крепостта. Какво мони има вътре? Има пари. Я. Пари. Я, наистина пари. Еха. Всъщност крепостта е кръстена гълъб, а вижте какъв гълъб намерихме ние. С червени пера. Можем да го кръстим Перистера. Така изглежда Параклиса отвън, като кула. Всъщност, през 6 век, когато е имало преустрояване на крепостта, всички кули са направени в Параклиси. Става. Мони, ти защо мина от там? Не знам. Не знаеш. Не видя ли, че ето тук има стълбище? Тръгва влака. Тръгваме си и от крепостта. Чао! Това не е басейн, а фонтана в град Перащица. Тук е и градинката, или по-скоро градския парк. Ние хапнахме и сега ще си ходим. Казвам ви чао и до следващото видео.